Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Фак, изпуснах буста! Лошо ми е! Rainbow Land! I'm coming! Ох, мале! Тука ще ми е много, много лошо, усещам го. Трето място! Не, сериозно, хора. Тука няма да си имам идея къде карам. Все пак четвърто място. Къде отивам? Абе, брат, защо не хващаш буста, бе? Защо не хващаш буста, бе, брат? Трето място. Е, айде да направих си... Охо, второ! Фак, трето. Абе, монстъра не сте ли взриви? Хе-хе, пич! Май, отиде на майната си, а? Добре. Второто място е мое. Монстър е пред мен. Давай, после ще има LTS. Не може без LTS. Това е закон при мене. FIB сградата. Бустмейстер, голмейстер. Аре, бе, монстър е гръмни, брат. Не че те кълна, ама искам да гръмнеш. Уау, райт! Не знам защо обаче винаги ги правя на first person. И това би трябвало да е първата обиколка, но о-о-о. Някой със сигурност ще паде на тоя уау, райт. Аз за малко щях да падна. И това е първата обиколка. Е, за 2 минути я взех, бе, не е зле. Сега се опитам още по-бързо. Ама тук е много гадно, защото гледайте са. От началото гледам и по едно време вече не знам какво се случва. Просто много тъпо е направена камерата на тия състезания. Не е направена като хората. Вижте, в момента камерата ми не ще да се завърти. Колкото и да върта с мишката, не се върти, което е много тъпо. Хората не са си оправили това. За секунда станах първи, но за жалост това е само заради това, че чекпоинта е по-надолу. Преди тука се завъртях. Този път няма да го повторя. Абе, монстъра да не се е завъртял. Не? Е, не, той е много напред. Нямам шанс за първото място. Садмат. Спиди е зад мен. Като гирам не е никак далеч. Трябва много, много да внимавам. Особено и сега на лоурайда. Ехе, има хора, които не са го минали все още. Вау. То лесен, бе. Леле, чакайте, че така като сменям от First на 30 ми става лошо. Фак! Забярах се в чата. Мистер Монстър завърши. За него лесна първа позиция. В началото, ако бях взел буста, ще да бъде много, много по-лесно. Но все пак за мен е... За минута 56, вау, много добре. Прати някакъв компютър и ще ми даде Steam аккаунта си. И там има CS. Леле, Йони в CS, това ще е епично! Йей! И ще ми даде аккаунта сега, но аз не го искам аккаунта му да бъде, защото това е профессионал. А GTA има ли? Или не? няма компютър, но който ще стреме GTA. Е, лошо. Каза, че ще ми купи някакъв след мен. Аре бе, защо? Не мога да разбера защо моята кола никога не... Аре бе, бати бабната кола! Ми тя колата не е бабна. Човек има някакви задни гуми, гледаш ли стрима? Да. Какви са ти отзад гуми? Бонус гуми.
Ама то постоянно има такива, дето ни спират, това е бати ужасното. Гледай са! Леле, мале! От кога не се правя субстрим? Две седмици. Само? Да. Не съм казвал, че се е съква. Казах, че се съква това, че казва го това да... Не виждам! Може кошки да те обича. Четвърто място, оу е. Айде, може първо, може, нали? Кой е на първо? Крадеца. А, монстър е на пето. Хазарта скоро не ти ли е писал? Не. Не, тъжно. Не. Не, майка ти! Крипуши. Фак, всички паднахме! Баси! Простотията! Никой не очакваш явно да е толкова остро това за войче. Уху! Чакай, че ми се включи камерата, дето е за скока. Първо място съм! Фак ю! 200 милиара хайп! Си издера гърлата! Какво е модератор? Човек, който контролира чата. Като Йони. Да, човек, който банва хора. Ти не банваш, ти рядко банваш. Твоя чат, да. Трябваше да гледаш 24 часовия стрим. Напресли ли? Да. Ед, финиш лайн, бичес! Айде,